В това филмче ще ви представим 10 предимства на геймифицирания онбординг. Предимство номер 1 – повишава ангажираността. Геймифицираният онбординг превръща рутинните обучителни дейности във вълнуващи предизвикателства, като непрекъснато ангажира новите служители в процеса. Предимство 2 – повишава степента на запаметяване. Интерактивните елементи в геймифицирания онбординг помагат на служителите да запомнят информацията, която им се предоставя по-добре, за по-дълго време и по-точно. Предимство номер 3 – насърчава непрекъснатото обучение. Геймифицираният процес насърчава култура на непрекъснато усъвършенстване и учене през целия живот. Номер 4 – повишава мотивацията. Наградите и отчитането на успеха в геймифицирания онбординг мотивират служителите да преминават отвъд собствените си граници и да се представят блестящо. Номер 5 – улеснява по-доброто интегриране в екипа. Съвместните игри и предизвикателства помагат на новите служители да се свържат с екипа си и да се интегрират безпроблемно в културата на компанията. Предимство номер 6 – предоставя моментна обратна връзка. Геймификацията позволява незабавна обратна връзка, като помага на новите служители бързо да се адаптират и да подобрят уменията си. Предимство 7 – персонализира обучителни пътеки. Геймифицираният онбординг може да бъде настроен така, че да отговаря на различни стилове и темпове на обучение, което го прави ефективен за широк кръг служители. Предимство 8 – намалява времето за адаптиране. Геймификацията може да рационализира процеса на въвеждане в работа, като намали времето, необходимо на новите служители да станат напълно продуктивни. Номер 9 – повишава удовлетвореността от работата. Ангажиращо онбординг преживяване може да повиши цялостното удовлетворение от работата, което от своя страна води до по-малко текучество. И последно, но не на последно място, ефективност на разходите. Въпреки предварителната инвестиция в разработването на геймифицираното съдържание и технология, то това е рентабилно в дългосрочен план поради неговата ефикасност и ефективност.